Втората награда е в категория подпомагане на хора в неравностойно положение. Тя е за КЦМ Пловдив и ще поканя господин Румен Цонев, главен изпълнителен директор и председател на съвета на директорите. Заповядайте. И госпожа Йорданка Чубанова, ръководител на представителството на Европейската комисия в България. Нека кажа две думи и за вашата кауза. Отличието е за благотворителната програма на компанията, която подкрепя различни каузи на хора в неравностойно положение. Нейният принцип е много прост. Всеки служител на холдинг КЦМ 2000 може да сподели какво иска да направи в полза на обществото и го прави доброволно, като разходите се поемат от фирмата. До сега са подкрепени десетки каузи. От помощи за деца, останали без родителска грижа, до подкрепа на центрове за настаняване на лица с психични разстройства и възрастни с умствена изостаналост. Доброволците от холдинга провеждат срещи с деца и тинейджери от няколко пловдивски и асеновградски училища за рисковете от цигарите, от употребата на енергийни напитки и на алкохол. Заповядайте да връчите наградата и да кажете по няколко думи. Аплодисменти. Сега е момента. Уважаема госпожо Гочева, уважаеми господа министри, уважаеми господин кмет, Ваше Светейшество, за мен е изключително вълнение и гордост да връча наградата на холдинг КЦМ 2000. Всъщност това е награда за мъжете и жените в компанията, която е известна като иновативен лидер в добива и обработката на метали, като компания, която е допринесла и допринася много и за кръговата икономика в България и в Европа. Но не по-малко важно е, че това е компания, която ни учи на човечност, на повече доброта, на повече благородство в обществото. И КЦМ Благодетел всъщност е кауза. Кауза, която не е изпусната от високо и отгоре, а тя е кауза, която идва от служителите. И е абсолютно осъзнато, подкрепена и насърчавана от компанията. И затова в този момент бих искала да благодаря на вас, на целия холдинг, но също така и на служителите за тяхната грижа и любовта, с която изпълняват всичко това, защото това е грижа, която възпитава, която облагородява, която ни пази. Може би и да споделя с вас един факт от проучване на Евробарометър сред младите европейци. Зададени ми въпроса в каква компания биха искали да започнат работа. 26% от европейците отговарят в компания, която има социална кауза, която има социални цели. И ако се интересувате какъв е процента на българите, които са отговорили на този въпрос, той е още по-висок. 40% от младите българи искат да бъдат в компания като вашата. Така че от сърце бих искала да благодаря. Стана дума за личния пример. Всъщност думите са безсилни или много по-слаби, да кажем, пред това, което примера ни учи. Благодарим за примера, за вдъхновението и честито. Уважаема госпожо Гочева, уважаеми господин вице-премиер, уважаеми господа министри, уважаеми господин кмете, уважаема госпожо Лулчева, трудно ще забравя думите, които споделихте с нас и прави чест на хора като вас да говорят за онези големи добродетели. Но те не са само трима, те са много повече и ние в Пловдив знаем един от тях и го уважаваме невероятно много. Всички знаете кой е. Аз искам да благодаря за тази награда, разбира се, от името на хората, които работят в холдинг КЦМ 2000, тъй като тя е за този проект, който е създаден от хората, които работят в нашите компании, реализиране от хората, които работят в нашите компании и просто е подпомогнат от мениджмънта на холдинга. Така че благодаря от тяхно име.
Ние наистина смятаме, че това е един страхотен проект, защото така много по-лесно можем да разберем, ние, които ежедневно се занимаваме с съвършено други неща, какви са потребностите на хората, които, за съжаление, нямат нашите възможности. Така че благодаря от тяхно име, но и пред вас искам да им благодаря за това, че са активни, за това, че продължават да работят в нашия холдинг и да правят добри неща. Благодаря. Благодаря ви.